Тази професия никак не е лесна. Много е лъскаво. Най-напред изглежда много лъскаво. Много лъскаво и ти с тия туалети си толкова радостно, щастливо, аплодисменти, възторг. Да. Обаче какво изисква това? Какъв труд, какъв взор, какви лишения? Това вече е обратната страна на медала и трябва да го знаят. Да. Ау, от глад умирам. Това казаха. И как можахте в Русе да се ожените, а не в Бургас? Беше голяма средня сцената, разбира се. То е всичко. То е целият ти труд, всичко това, което си правил, за да стигнеш до тази сцена и тя не винаги те обича. Какво е това Попов? Викам, че Попов ми е фамилията на дедото. Какъв е този поп? Не знаеш ли какво е казал Ленин? Че религията е опиум за народа. Ти не можеш да се казваш Попов. Изкарвам ти нов паспорт, Разигор Петров Стойно. Бум! Изнъж жесток трясък и аз някъде долу, следача се мъчи да ме намери къде съм. Абсолютно никъде няма. От книгата разбрах, че сте били в една група с Емил Димитров. Ами, той беше в моята група. Здравейте, вие сте с подкаст Искри в библиотеката. Аз съм Краси Дуковска, а днес влизаме в света на Мими Иванова. Много ми е приятно. Здравей, Краси. Благодаря ти, че си тук. Благодаря, че отдели време за нас. Останете до края. Ще говорим за концерта, който мина преди броени дни в НДК Голям концерт на 9 април. Ще говорим за книгата на Развигор Попов. Също много интересна тема. Ако не сте я чели, трябва да си я купите задължително. Ще говорим за тяхната школа. Тук имаме представител на школата им. Дени, здравей! Здравейте! Също при нас имаме момиченце, представител от кръжока по журналистика към 119 училище Михаил Арнолдов. Те са наши редовни гости. И тя се е подготвила днес с въпроси към Мими. Ще я поканим в някакъв момент също да се присъедини. Също очакваме и Развигор. Той е някъде наблизо, но проблема с паркирането го мъчи. Ще го изчакам. Направо се моля на Господ да се справи, да намери място. Ще се включи и той в някакъв момент към нас. Сега да започнем с концерта. Как се чувстваш след големия концерт? Това беше просто нещо невероятно. Спектакъл. Разкошен. Много благодаря. Трябва още в самото начало да благодаря на всички, които бяха в този проект, на колегите ми, на моя Дон Кихот, на Развигор, на всички, които дадоха своя принос, на колегите ми музиканти на сцената, на вокалната школа на Георги Янков с неговите шедьовърчета, мастерпис. Те помогнаха много за прекрасния жив звук и вокалите, които правиха на сцената. Но най-много благодаря на Евгений Боянов, на мой импресарио, който месеци наред, първо много трудно ме убеди да се реша на подобно нещо, защото аз знам колко е трудно да събереш толкова много хора в една много авторитетна зала в София. Колко е трудно в този момент, в който хората са пред Великден и си пазят паричките за подаръци и въобще за пътуване. Колко е трудно да накараш певица като мен отново да добие този кураж, да го направи този концерт, макар и с гости велики, но в крайна сметка в основата бях аз и трябваше така да заинтригуваме хората, че наистина да се чувстваме удовлетворение. Не само половин зала, тук-там да изпее някоя песен, да каже, абе мина. Така че на всички тези хора благодаря, вероятно, ако пропускам някого, на балета, на тези, които правиха мултимедията, на озвучаването, на Евгений сигурно, ако беше тук, ще да изреди още много други подробности, които направиха този концерт толкова специален и как се чувствам? Вече мина седмица. Всъщност аз съм все още под някаква еуфория, защото все още продължават хора да ми се обаждат и то не е такива само почитатели. Обаждат ми се редактори на вестници, обаждат ми се хора от телевизия и телевизионери, които са по-специални хора, защото те разбират, те знаят вътрешната страна на правенето на такъв проект
и ми се обаждат с такъв възторг, казват, още не ни напуска емоцията, още сме под въздействието. Да, може би това, че отдавна не съм правила концерти и по някакъв начин ме преоткриха. Това е нещо, което толкова ме радва. Не мога да спра да се вълнувам и да си казвам колко вълшебен е този момент и тази година за мен. Щастлива съм и го пожелавам на всички мои колеги да го изживеят, защото за мен това беше наистина едно завръщане, бих казала, триумфално. Но, да повторя, не е за дълго, не се плашете, хора. Аз съм човек с мярка, с филтър и знам, че когато направя нещо, няма да досаждам и ще бъда точно на мястото, където някой ме иска. Точно щях да кажа, кога ще е следващия? Да, има такива въпроси, няма ли да го повторите? Няма да го повторя, защото всяко нещо, което е минало толкова прекрасно, не мисля, че трябва да се повтори, но Евгений Боянов има идея да направи нещо подобно, примерно Пловдив обича... Не, да, точно така. Пловдив обича Мими, да, Варна обича Мими, Бургас обича Мими. Дано сме здрави и дано стане, разбира се, не с всички гости, а само с тези, които така ще бъдат подходящи за въпросния град. Но предстоят прекрасни моменти. Концерта се казва "Всички обичат Мими". И кой измисли името? Ето и това е нещо, което в началото, като го чух, и ако беше мъжа ми, сигурно щях да тропна с крак и да кажа: "Вие излез от стаята." Защото ми прозвуча толкова шокиращо и самохвално и несериозно. След това, понеже аз не така се съгласявам с повечето неща, знам, че Евгений разбира и го е мислил, и си казах: "Ама защо не? Пък в крайна сметка това е нещо, което закачливо е. Кой както иска може да го приеме. Може да го приеме в кръга на шегата, може да го приеме на сериозно, може кой както иска." И в един момент това започна толкова да влиза в съзнанието ми. След това чух по телевизии как това го... Разбира се, всички обичат еди какво си, и си казаха: "Да, този човек пак отново нещо е улучил заглавието." Мисля, че и това е нещо, което спомогна. Беше много предизвикателен афиша, който заля цяла София. Чак не знам дали някой имаше, който да не разбра, че ще има концерт, което ето пак отново едно нещо, което всички трябва да, които правят такива концерти, да знаят. Не е само това да имаш хубави песни, не е само... разбира се, ако си много популярен, може би няма да е необходима такава масирана реклама, но и това направи нашият импресарио. И също допринесе, цяла София беше залята. Евгений показа голям талант. Да. От началото до края. Аз по време на концерта си мислех: кой е режисьор на това? Кой е режисьор на това? Да, все пак той. И накрая мисля, че ти го представи, че той е режисьор на цялото това нещо. То беше спектакъл. Да, наистина. Той много дълго време го е мислил, ами в крайна сметка явно момчето си има, казал момчето, защото той е на 33 години, Христовата възраст. Явно си има амбиции да докаже нещо и слава Богу, защото според мен това беше наистина един много по-специален концерт беше. Не беше само един балет, само някакви светлинки там, песни, гости. Просто беше нещо по-особено, по-различно и аз съм щастлива от това, че в крайна сметка в залата имаше хора, които бяха дошли точно за този концерт. Някои може би са дошли да... Не знам, да видят дали ще се справим. Мислиш ли? Може би, да. Защо не? Всичко е възможно. Подлага под съмнение дали ще се справиш. Не, всичко става. Всичко става. В това време може да... Аз много се притеснявах да не изгубя гласа си. Това беше нещо, което... Ако се случи, какво правя? Какво правиш при такъв? Аз много трудно пея, както се казва, на пълен запис, на пълен плейбек. Не мога. Ако съм в студио, много точно, страхотна съм. Винаги много точно улучвам дубъла, не ми е проблем, но там съм концентрирана. На сцена аз се разсейвам да се занимавам с хората, които са пред мен, и така хубаво мога да се размина. Тоест, за мен е голям риск да пея на пълен плейбек. И избягвам да го правя, защото съм певица, която до промените, до момента, в който започна да се пее на пълен плейбек, аз съм имала група зад гърба си и винаги съм пяла на живо, както се казва, и винаги
болни, здрави, ние сме правили концертите, разбира се, не вече в някакви крайни случаи, когато наистина не можеш да пееш. Но това е било по-рядко. Тоест, това беше големия проблем, дали няма нещо някой да ме зарази в такъв момент вирус и какво ли не имаше. Както и да е, всичко беше някаква Божия благословие имахме и според мен това беше нещо, което... Аз съм много критична. Преди всичко самокритична. Мога да се самоизям и мога да се откажа от много неща, само и само да не се проваля или да не проваля някого. Този път мисля, че се получи... Отзивите са страхотни и, както казвам, и до този момент хората ми пишат, обаждат ми се, щадят ме, защото много, много хора ми се обаждат, много хора пишат, но все пак и до този момент продължават, за което много благодаря и съм много щастлива. Всички бяхме по-добри, като излязохме от този концерт. На паркинга на НДК всички знаят какво става. Нямаше изнервени хора. Всички се усмихвахме един на друг, давахме си път, което беше толкова хубаво, вълшебно. Краси, на мен ме се обаждаха хора и ми пишат, казаха ние все едно, че бяхме, сега се причистихме в една църква, такова едно чувство на радост, чули са тези песни, които те не че не ги знаят, повечето хора ги знаеха, но нека си вече събрани в един концерт и поднесени по подходящ ред и с тази, как да кажа, картинка отзад, тази мултимедия, много красива. Балета, който участваше, музикантите, някаква магия има. И в тези песни има някаква магия. Между другото, аз мисля, че и пролетта, този сезон, който за мен е най-силен. Аз в този сезон се чувствам, сякаш се радвам още веднъж. И това е винаги, всяка година. Започне ли някъде след 14 февруари, аз вече съм много такава приповдигната. И бих казала до Еньов ден, съм така в едно състояние, в което мога много да творя и да създавам. Лятото също ми е любим сезон. Есента е малко такава, малко обичам есения дъжд, обичам тази мека есен с шарените листа, с тази цветна колоритност. Но вече дойде ли ноември, ми става едно малко като февруари. Ама това ти е заради рождения ден, не, това си е дупката Сатурновата. Може би, не знам. Не, всички сезони, всички месеца са прекрасни. Ето този месец на мен винаги ми носи ми радост. Аз не исках да започваме с книгата преди да дойде Развигор, но вътре видях твой плакат от концерт пак април месец. Ти си го харесваш април за концерти. То не ти е първия април месец. Някъде видях, но нямаше година. Пише четвъртък. Скоби. Скоби четвъртък. Да, редактора. Не знам. Ама аз също не съм много по датите. Мисля, че беше може би 2010-та. Някъде там. Малко след 2000-та година. Не знам, това ако Развигор трябвало да каже дата, и той е същия като мен, той е над нещата. Но е било четвъртък. За нас дати години, не какво значение. Хора, тази книга е върха. Просто чакам да дойде Развигор, за да говорим за нея, но ви потапя във времето преди 89-та и то по такъв забавен начин. В същото време го има и този трезвия поглед с всичките недостатъци на това време, с дефицитните стоки. Точно, вълките 7-те козлета, с вълкът и 7-те козлета, които спират да излъчват по радията. Защо? Защото... Нека да дойде той да разкаже. Ако дойде въобще да паркира. Чакаме го. Аз много се надявам да дойде и да говорим за тази книга. Книгата, между другото, е разделена на две. Преди Мими и след Мими. Преди и след Христа. Да. Значи живота му е разделен на него така. Ние тук имаме друга творческа двойка. Чавдар, ето го там се крие. Така ли е? Преди Вяра и след Вяра. И с моята колега. И ти ако напишеш... Ако напишеш книга, ще бъде така. Бели страници преди това, след това. Бели! Защото той е писал. Не, няма. Други жени не са описвани, разбира се.
Аз съм проверявала. Сега в крайна сметка тази книга аз бях отекато. До тук развигори, някои неща ги махнахме. Но той много съжалява, вика сега, даже говори на някои познати, вика, ще издам една книга без тя да знае, с онези изхвърлените. Но разбира се, това е в кръга на шегата. Да, Разигор е един много колоритен човек, докато го няма да не разваля дресурата. Той е един много забавен, много интересен човек. Много е такъв кротък, а в същото време не знам, добре, че е такъв, защото в нашото ежедневие е много тежко, ако и двамата сме такива експанзивни, каквато съм аз, някаква, не знам, все нещо, цялата работа на света трябва да свърши и то днешния ден, утре не може да остане. Той е милички, си бавно, спокойно и си я върши. И между другото може да върши много неща наведнъж, но той е зодия Близнаци. И мъжа ми е Близнаци. Да, обаче аз си мисля, аз например съм човек, който много целенасочено, за да свърша добре нещо, много целенасочено трябва едно нещо, да се концентрирам и така вече всеки детайл, да го проверя, да го прошнуровам, проброшуровам и си казвам, той човек как така, той 50 неща са му в главата, някаква каша, хаос. Обратно, той просто успява всичко да го направи с едно спокойствие, с едно равновесие. Това е така, хората са създадени различни. Така, добър човек е много интересен наистина. Много интересен, защото намира начин да... когато съм много ядосана, съм му ядосана, и то за какво? Примерно, ако е разлял нещо там в къщи, много хубаво си прави кафе. Значи цялата пътека мога да видя къде е понесъл чашата, още какво се е случило. Аз съм една чистофайница и става един, много сладък скандал в къщи, в който той си прави все едно, през едното му ухо влиза, през другото излиза. И аз сега, ако той ми отговаря, сигурно ще продължи до вечерта по шилката, но не, той мълчи и след 2-3 минути спира. Аз викам, па спра, защото и край, след това забравям. Това е просто Господ ни събра двамата такива уж много различни. Но да пише в зодиакалните знаци, пише, защото аз съм Козирог, той е Близнаци. Пише в тези, нали, там с кого си сте в хармония. И за нас двамата пише: бягайте далеч от тази зодия. И в неговата, и в моята пише. Ма то от Близнаците по принцип. Да, значи. И се чудехме се на какво сме се опрели. Накрая решихме и двамата сме на 28. Рождената ни, числото ни поне, да. Той на 28 май, аз на 28 декември сме родени. Може би това е нещото, което ни някакси... Ама не, това винаги се шегуваме и аз много се радвам на неговото чувство за хумор, защото както съм си вече един хубав скандал за мен, пъти той, знаеш, изтърсва нещо много смешно и аз съм в първи момент вече не знам да продължа ли, не, после се засмивам и така. Кажи дали е ревнив сега, докато още не е дошъл. Ревнив? Да. Сигурно е ревнив, обаче не го е показал никога. Но да. Просто и за това благодаря, защото в нашата професия, ако и това те тормози, защото сега, когато си на сцената, естествено, че не говоря за този период от живота ми, но да кажем, на младени, просто има много хора в залата, които и след залата, и след навсякъде просто има хора, които ти показват, че те харесват и то не по най-обичайния начин, пишат, обаждат се. Той никога не е казал защо става така и смисъл, ако има някой, който да те тормози за такива неща, това веднага трябва да престанеш да пееш или да се разделиш с него, с такъв човек. Така че и в това отношение Разигор е много, много наред и благодаря пак на съдбата, че го имам. А ти ревнуваш ли го? Ревнувал ли си го? Да. Аз съм много ревнива. Много съм ревнива, ама той нека си... Не ми е... И ето още веднъж. Значи аз ако... Мен може да ме събори това чувство и да не мога да пея. Някои хора знам, че когато плачат, могат да пеят. Аз не мога. Аз си плача и не мога да пея. Тоест, ако съм такава съсипана от нещо, което, да кажем, той е направил или съм чула или видяла, аз няма въобще да мога да работя. Тоест и в това отношение е много важно всички хора на сцената да имат това спокойствие. Обръщам се към колегата и Вяра. Да.
защото аз не мога да се справя с такова нещо. Не мога и мисля, че хората трябва да си партнират и да са много... да се съберат такива, каквито биха искали да бъдат. От партньора си да изискват това, което могат да понесат. И сигурна съм, че няма човек, който да каже, на мен не ми пука какво прави другия. Да, не би могло да бъде. Да, така е. Зависи от партньора да запази спокойствието и самочувствието на другия. Да, и авторитета му, ти подчушнат малко. Ти знаеш, докато пееше, какво става, защото понякога той е свободен. Аз съм на сцената и обратно. Той свири, аз съм някъде там. Някои хора пътуват, оставят половинката си за дълго време сама. Не, според мен това е нещо, което при нормално мислещите хора е недопустимо. Не мисля. Сега, може би в по-модерния свят всичко това да е прието. Не знам, всеки да живее както разбира, според разбиранията си, но в моето време и моето усещане за отношенията между партньорите в семейството е нормално да бъде така. Смяташ ли, че това се променя с времето? Че сега, примерно, имат повече свобода? Или по-скоро не си позволяват да казват на другия? Мисля, че е променено времето. В момента сякаш са по-свободолюбиви, много по-свободолюбиви. Даже понякога, може би, чувала съм, Боже, как издържат, това е такава скука, защото ние сме, като ме попитат от колко време сте заедно, и аз казвам от край време, защото откакто се помня, сякаш се съм с развигор. Но сегашните хора събират се, женят се и се разделят. И това изглежда много по-нормално, отколкото по мое време. То не, че го нямаше и тогава. Всъщност ние двамата с Развигор сме разведени. И аз и той. Но някак си ако може да няма такива неща, е най-добре, защото винаги остават наранени хора и не е окей, в никакъв случай. Но сегашното време мисля, че те дори не се женят. И може би е по-практично поне. Не знам дали е по-добре, но е по-практично. Да няма после, дай ми хладилник, ето ти на тебе пералната и така нататък. Я кажи сега вие как се оженихте в Русе. Това е много голяма смехория. Да, разкажи. Значи при нас винаги нещата са се случвали, искаме да направим едно, а то става точно обратно точно обратната страна. Бяхме решили, тъй като и двамата бяхме разведени, да не нараняваме нито партньорите си, нито родителите си и решихме, знаеш, и сега с Развигор си говорим, ще се оженим много незабелязано, защото бяхме се извадили медицински свидетелства, които с връзки, между другото. Признавам си тогава. Той се бои да го боцнат и не беше голям проблем. Те намерихме някой да реши, че всичко е наред. О, Боже, какви времена бяха. И вече ги носим тези медицински, а те след един месец, ние до този период трябва да се оженим. Обаче се пътуваме. Беше време, в което всеки ден имахме концерт, два, по Нова година имахме даже, като почнем от някъде от 9 сутринта, се връщаме в 2 през нощта. Конвейер. И на такова турне пътуваме и ще се приберем, да кажем, за 3 дни в София, колкото да промениш гардероба и пак да тръгнеш с групата. И вече изтича срока, едномесечният срок за това, че трябва да се оженим. Той изтича и ние... А пък с връзки. Не трябва да се пропуска. Да, и още веднъж трябва да го боцкат, нали? И вечерта сме някъде около Русе, ще спим. Тогава беше така, около седмица сме в един областен град, окръжен. Така ли се казва? Да. Окръжен, тогава бяха окръг, да. И сме в Русе и ще пътуваме наоколо и след това отиваме, да кажем, в Бургас и пак там си седмица и правим в основния град концерти, след това в околните. И вечерта Развигор ми каза, знаеш ли, виж, погледни, аз сме в хотел Дунав, в центъра на Русе. Вика, погледни отсреща е общината. Вика, там тези неща, отиваме сутринта, взимаме някой да бъде свидетел и край, и сме готови вече, нали? Аз казвам, добре, нали? Важното е да не изтекат тези медицински.
И в автобуса избираме жената, която не беше организаторка там в турнето, и един от музикантите ни, единия китарист, те ще бъдат свидетели. Отиваме на другия ден в общината там, където трябва да се разпишем, а междувременно в същия ден имаме 2 концерта в Вятово около Русе, и през нощта с автобуса ще пътуваме до Бургас, където бяха някакви студентски балове, празници. Тоест, значи, разписваме 2 концерта и през нощта тръгваме за някъде и вечерта пак нещо в Бургас. И отиваме и пред общината ни чакат някакви хора, чакат ни, приготвили някакви такива дамаджани пак, павурчета. Научили от някого, научили. Стекла информация, както да е, оженихме се. Беше ни приготвила една от тези фенки. Аз не знаех, един букет. Аз въобще не знаех какво трябва да имам там за подписването, но всичко беше наред. Получихме благословията, вече женени, направихме обяда с групата в ресторанта и вече щастливи, приготвяме багажа, защото през нощта, както казах, ще пътуваме за Бургас след 2 концерта във Вятово и тръгваме. Тръгваме за Вятово и стигаме пред залата и виждаме, Боже, цялата публика навън, чака ни, и с тези дамаджани, както казах, то беше точно това есенно време, когато направили хората вина, ракии, и още с слизането Горчиво! Горчиво! Ето го дойде. На Горчиво влезе. И влязохме в залата и почнахме концерта, защото все пак трябва да направим тези 2 концерта. Платили са ни хората от концертна дирекция. Обаче тъкмо половин песен изпях и пак погледна. Горчиво! Добре, айде Горчиво. И някой излиза с дамаджанката, с павурчето, подаръци, цветя. Почвам аз другата песен. Не ги довършвам общо взето. И пак Горчиво, пак музикантите много щастливи. Просто това беше прекрасен момент за тях. И така, от песен в Горчиво, питала съм музикантите, помните ли колко концерта направихме? 1 ли, 2 ли бяха? Сляхме ли ги? Какво се случи? Беше нещо, което никой няма спомен, освен това, че беше Горчиво. Вие сте се оженили на колела. Да, и след това се качихме, даже не отидохме до хотела, свършиха тия 1 или 2 концерта, не знам колко са били, никой не помни. Качихме се в автобуса и музикантите се шегуваха, направиха отзад на задната седалка, сложиха едно одеяло и каза, това е вашата, сложиха една драперия такава, нашата сватбена нощ, трябвало там да премине, разбира се, това в кръга на брачна нощ, да. И всъщност имахте ли първа брачна нощ? Как да имаме това сега, да, то беше в кръга на шегата, но те да правили всичко отзад. Ама по принцип, мит ли е първата брачна нощ? Ами мит е, защото ние бяхме толкова уморени. Между другото, спряхме на път за Бургас, както казах, в някакъв град и това не помним. Кой беше този град по пътя? Над нищо. Никакви спомени. Карнобат, да. И там ни чакаха на рецепцията някъде към 4 часа. Имаше хора, които пак казаха, що не се оженихте тук? И ние, музикантите, останаха долу да правят компанията от дамаджани, колко искаш там с алкохол. И ние отидохме с Разигор, поспахме малко и на другия ден до Бургас, където пак казаха, как можахте в Русе да се ожените, а не в Бургас. Беше голяма средня, но ето това е. Човек предполага, Господ разполага, както има една приказка. Беше страхотна тая сватба. Всички разбраха, както искахме да не се разчуе. Аз представих вече книгата ти, обаче сега ти си тук и ще я представим отново. Прекрасна е. Много ми хареса. И сега искам да попитам за корицата. Миче, какво от това ми хареса страшно много този въпрос тук сложен? Това ли е философията? Не, това първо е А от Златомира. Аха. И репликата и Миче, какво от това? Миче, какво от това? Умираш отгоре. И долу пише Развигор 1. Виж, Развигор 1. Това е адреса на главно следствено. Това не го бях спомнала! Единицата е замаскирана там. Много хубава книга. Само в тази връзка момент за Развигор 1. Ако знаете, имаше едно трио МВР, нали? Ще говорим и за трио МВР. Не, само да кажа в тази връзка. Кажи, да. Тази връзка
когато решихме да правим трио МВР, най-напред Развигор измисли, защото сме Мими, Ваня и Роси, нали? Да. И той измисли Мини, Макси и XXL. Обаче само аз бях съгласна и след това решихме вече МВР на Развигор, ама не едно. Да, защото той ни събра. Да, това има връзка с МВР. Да, първоследствено, да. Това е опасна работа там. Сега ние преминахме малко от тема в тема, влизаме, ама то така става винаги при един спокоен разговор, непринуден. Таня, заповядай сега. Тук имаме ние приятели от Деликатес и Ора, които освен, че подаряват подаръци на нашите гости, тя днес е с една изненада към вас от това време, на тяхната сватба. Вие сте били. Ето, заповядай да поведем. Това с бенда на Ваня. Варна. О, Боже! Ето го МВР-то. Ето го МВР-то. Ето, няма нищо случайно. Господи Боже. Това ми беше наистина сбъдната мечта. Да, ето ни. да. Да, ето ни. МВР, точно. Да, спомни. Ваня, Роси да, и вие да, с да. Развигор. То е било покрай Ваня, мисля. Ето е Ваня. Точно Да, покрай тя беше, Ваня беше, да. Ами, всичко най-хубаво на семейството. Ами не, разведени са. Тя искаше тук да му слага на главата някакво емотиконче, да не го виждаме. Викам, Мими ще го видим. Бе, нищо Не, о Боже. Тя е с другия си съпруг сега тук. Така ли? Всичко е точно. Той е по-готин. Всичко е в кръга на шегата, Само хора. двама ли са? Само двама ли са? Чакай, Развигор да види. Да, само двама са за сега. За сега са само двама. Ти видя ли снимките? Искаш ли да се видиш? Имате и теб. Да. Виж се. Това е 2003. Ето те и теб. И коя? И трета. Имате и теб на снимките. Ето те и тук. Да. Наистина беше страхотна изненада. Тя каза, че е било много бухемско, то е джаз, джаз бенд на Ваня Костова. Ваня беше човек, светла и памет много ми липсва, въобще не само като човек, а като глас, защото такъв уникален, не само могъщ, сочен, интересен музикантка, без да е учила музика. Много страхотно нещо беше. Не знам, българската музика изгуби много, но беше един човек, който ние не пътувахме много, нямахме много, кой знае колко концертен живот, триото. Обаче в малкото случаи, в които сме пътували, беше наистина по нейна инициатива и нейни познанства, защото беше тежко време тогава. Някакси тази музика не вървеше много. Друга музика беше на мода, но Ваня успяваше. Тя не знам как може толкова много хора да познава и които да са толкова добри нейни приятели, ама истински добри приятели. Защото пътувайки някъде, изнъж тя казва, ние закъсняваме за някъде си пътуваме. Сега тук ще спрем, има една, как се казва това, дето произвеждат кашкавал, мляко, мандра, то предприятие някакво. Спираме и хората наредени отвън я чакат, работници, шефа, жена му на шефа, любовницата му, сигурно не знам кой, всички да шегувам се хора. Това е просто в кръга на шегата, не го приемете така сериозно. И я чакат Ваня, и покрай Ваня и ние. И вече там, то нямаме време да хапваме, приготвили едни неща. Тръгваме с едни пакети, вече за семейството, яйца, кашкавали, сирена. Качваме се и да стигнем до мястото, къде сме стигнали, ако тук има една сладкарница, спираме и там същата работа, някакви торти приготвили, сладкиши. Невероятно беше Ваня. В това отношение имаше много истински верни приятели, които не е само това да се покажат, че се познават с този вид хора, нали, Ваня и ние, и нас, просто истински я обичаха и покрай нея ние намазвахме. Сложила съм си листчета навсякъде, където съм искала нещо да питам. Сега то надали ще мога всичко да питам. То трябваше цялата да стане в листчета, нали? Тя просто цялата е много интересна. Ти си я разделил на две. Преди Мими и след Мими. И сега има трета част, още 15 години. Обаче не съм започнал да я пиша, защото тя не ме остава. Аз нямам време. Сега ще скараме. Вижте сега как става скандала. Непрекъснато някакви задачи ми дава.
И аз се чудя какво да правя сега. Ще дойде с мен еди къде си. Тя се гласи, за да дойде тук. Няма да дойдеш тук. Ами като се гласи, вече съм на ногте, защото той ми пита, всяка какво да облека, ама вече сме го уточнили. Ама пак след 5 минути идва облечен с нещо, което тотално не става. Аз вече съм толкова закъсняла. Моля ти се, какво ти искаш гола ела? Не, как така ще дойда гола? Ма някакви такива въпроси, които просто развигор. Просто развигор. Да. Какво махна от книгата, Мими? Да, какво махна? Половината изчезна. Всеко нещо, което може да предизвика така, както сме се събрали тук, някакъв повод за нещо да се закачи човек, да се притесни. Да се притесни, да направи нещо ново. Отива на кино. Да. И почва сега. Тук това какво е? Това човек имаше такива работи. Невероятни истории с Мантен, няма как да ги разкажа всички. Не боля те, не дей. Скандала ще е по-голям. Нека разкаже. Не. Това става въпрос за колеги, за хора, които има неща, които в личен разговор в компания може да си ги говорим много така да се напише в книга. Не, че чак бяха такива солени нещата, но по принцип музиканските истории не винаги стават за публикуване и за разказване така в официална среда. Нещо не е съгласен. Не е така. Това тя си го казва. Аз няма какво да добавя. Не смееш. Коя е А? Първото ти стихотворение е за А. Коя е А? Това не е могла да го махне. Това е моето гадже от... Това е останало. От гимназията. Първа любов. И съм си посветил на гадже. Между другото, аз я познавам и много я харесвам. И всъщност това е нещо, за което човек винаги трябва спокойно да говори и да си живее в момента. Сега това е било. Нали? Аз чак толкова. Нека, Адриана много е готина и даже и сега се чуват и си говорят на медицински теми. Тя му казва някакви съвети, както и да е. Много е... Но той винаги каза моето гадже. Той ни казва Адриана, а той каза моето гадже, аз съм съгласна. Добре. Да. Това е нашето гадже. Нашето гадже вече. Приемаме. Добре, ти как я изтървали да се ожени под носа ти, Мими, за този полски бас-китарист? То беше преди Развигор. Ама сте се познавали, били сте в един оркестър вече, просто не сте имали още отношения такива. Не, нямахме, Аз имах други гаджета. Да, ти беше женен, как ти да болни се излагай сега. Този брак мой и сина ми от него е. И нямаше нищо особено. Имаш семейство, да. Ма ние дълго време въобще не се забелязвахме. Не, в смисъл, той си ми беше шефа, много уважавам, аз винаги съм имала страхотен респект към това, което той представлява като музикант. Всъщност оркестър Стакато бяха едни много добри, изключително добри музиканти и за мен беше огромно. То беше късмет да попадна при тях и да започна да работя, защото това е една школа, която ако певците нямат, между другото не само аз съм имала този късмет и още в ученическите години в музикалната гимназия в Пловдив, веднага попаднах сред едни музикантища, бели, зелени, червени, някой може би знае за тях. Просто веднага аз бях още на 18 години, отидох в бившия Съветски съюз в Москва на турне. По това време, което... Ето това казвам, просто много е важно, може да си много талантлив, изключително талантлив и да нямаш късмет, да не улучиш да те забележат хората. Тишина. Той сега от звука ще се оплачи Чавдар. Той си свири, да. Не, шегувам се. Казвам това, че освен, че да пееш, но трябва да имаш и късмет да попаднеш на точното място, в точното време и на точните хора. Аз го имах този късмет и включително и оркестър Стакато. Да, тук е описан този момент, в който ти влизаш в това читалище,
където той свири. И се запознавате. Там репетирахме в това читалище. Да, той започва много романтично този абзац, подвеждайки читателя, че нали, така ще го... В този стил сега ще разказваме и той след това казва Развигор. Така щях да пиша, ако бях, нали? Някакъв графоман. Но, всъщност, влезе едно симпатично момиче, залепи си носа на стъклото, погледна вътре. И какво става? Здравей, запознавате се и ти не я помниш. И се оказа, че той ми подава ръка да се запознаем, аз щях да падна направо, защото може би месеци преди това бяхме се запознали, т.е. Стор, светло памет, ни запозна и аз мислих, че толкова съм неотразима, че той ще ме запомни. Стор ти беше гадче тогава. Сега това е без значение, говорим за запознанството. Да. И така но не ме беше запомнил и така с огорчение започна нашата втора среща, ама след това му го върнах. Добре ме опозна вече до този момент. Ти би ли написала книга? Не. Имам предложения, и то много сериозни. Той вече Развигор го описа. Моят живот не е бил... Аз не мисля, че всяко нещо човек трябва да го описа. В смисъл, това, което е било важно и което бих искала да кажа, той го написа вече. Ние сме толкова време заедно. Едва ли има нещо, което аз самата да кажа. Но сигурно има неща, които хората биха искали да знаят, но то не всичко пък може да се публикува и да се казва, така че по-добре да си замълча, дето се казва и да... Не знам, но сега има идея да се направи автобиографична книга, т.е. не с... Сега Развигор идеята беше да направи смешни случки, да напише книга с смешните случки, които са се... Защото има много големи смехори в нашия живот. Примерно, пееш и тупнеш в оркестрината отпред и те няма. И хората се чудят къде си. В този смисъл... Или излиза гол човек отдолу в оркестрината. Това е друго. Ти пееш в този момент. Да, това е друго. Не, аз говоря... Кой ми каза, мисля, Искра Радева ли, ако не греша, че тя е падала. В смисъл, нали отпред има една оркестрина, която не винаги е покрита. И сега един следач, като имаш отсреща, ти въобще така хубаво си отиваш напред и хоп, вече си долу. Светлината не виждаш. Да, и тя е доста сериозна. Има рампа, която свети отдолу и те заслепява. Да. И ти си вървиш напред. Да, не съобразяваш. Но аз, например, съм падала пак така от този следач, но тогава бяха микрофоните с такъв кабел и от целият ти костюм, аз обичах с бяла дреха да пея, цялата нашарена от кабела, който, нали, по земята такива хубави шарки от прахоляк ми правеше върху бялата дрежка, но, например, съм падала много жестоко на един летен театър с такъв от камък, пода беше от камък и понеже тогава имаше много кабели. Сега вече нещата са по-различни, нали, съвсем няма това окабеляване както някога. И този следач, като да се заслепи и ти вървиш, с високи токове, естествено. Няма как да... Като съм такъв фъстък, с някакви високи токове. И както си пея, и тока ми се заплита в някакъв кабел и с микрофона яко работи и бум, изнъж жесток трясък и аз някъде долу, следача се мъчи да ме намери къде съм. Абсолютно никъде няма. И представям да пея и наистина беше и тишина. Изведнъж, нали, цялата сцена се освети и аз някой ми помогна да стана и на панталона ми едно огромно петно на коляното и кръв. И аз си викам, край, просто тук се олях вече завинаги. Никакъв концерт няма да видя от тук нататък. Какъв резил, какъв срам. Тишина и знаеш, хората почнаха да ръкопляскат. Толкова много ръкопляскаха, че всичко премина просто, защото това е съвсем човешко, съвсем естествено е да се подхлъзнеш и да паднеш, но понякога може да има лоши последствия, защото на сцената гафове не трябва да се правят. Така е прието. А пък те си стават. Сцената е свещено място по принцип, да. То е, аз предполагам, че и вие се отнасяте с уважение към това пространство. Това е за нас е най-свещеното място в сцената, разбира се. Наистина, просто
Тя е толкова... То е всичко. То е целият ти труд, всичко това, което си правил, за да стигнеш до тази сцена, и тя не винаги те обича. Не винаги. Трябва много да се трудиш. Много трябва да си честен най-напред със себе си и след това с хората, които те слушат. Има една много, не знам, разлика в това да излезеш, за да изкараш пари, защото и това става. И тя известно време ще обича сцената, но няма за винаги. Не е възможно. Трябва този идеализъм. Ние не знам как ще прозвучи, но моето поколение някакси нямаше възможност да печели кой знае колко пари. Нямаше много богати хора, смисъл. В сравнение с хората, които работиха в заводи, фабрики, може би сме имали малко повече пари, но нямахме тези пари, които сега имат моите колеги в момента, които могат да изкарат вече свободно на свободен пазар. Ние си имахме едни определени тарифи, по които ни плащаха и не бяхме чак толкова богати. Но може би затова пък работихме от чист идеализъм. Просто заради самата музика, заради това да пееш и ти самия да се радваш и да даваш тая радост на хората и да я получаваш съответно. Да. Пишеш ли нови песни? Непрекъснато. Само, че вече не ги записват даже така да черно на бяло. По някой път и на ноти съм записвал. Но по принцип аз всичко пиша наведнъж. В смисъл, музика, текст, аранжимента, къде да се направи. Първо идеята трябва да дойде. После и едновременно всичко е тук, в мозъка ми и в пръстите ми. И постепенно легна си вечерта, заспа, сутринта се събуд по никое време, той да ми накъла нещо, записвам си или пък го запаметявам и го забравям после веднага. Но въпреки всичко нещо остава. Останало, да. И така, по-малко, колкото може. Но напоследък вече малко съм встрани от този бранш. Защото тя е достатъчна. А пък иначе самите... Можеш още. Сега, ако ти кажа смисъл, той по някакъв начин Разигор по-рано ги правеше песните сам. Просто сам. Събуждам се и той каза, искаш да ти покажа една песен. Сега аз, ако съм около него, той ще се... Не знам дали е точната дума, навие, ще се вдъхнови. Ако аз съм слушател там, седна и слушам просто, докато той избистри идеята, да се навие, да засвири. Но сега като че ли по някакъв начин аз не му показвам, че кой знае колко. Той и аз до известно време, допреди този концерт, някак си не знаех, искам ли, не искам ли да пея още, защото ние имахме една 15 годишна пауза, в която много рядко пеех аз, много рядко, а повече преподавахме и аз и той в школите. И това в един момент ни накара въобще да не се интересуваме от нови песни. А той има такъв огромен архив от песни, които аз примерно съм отхвърлила, а сега ги чувам, че са прекрасни. Прекрасни просто. И в момента, ако понякога някой колега ми казва, дори скоро на Кичка Бодурова една песен подарихме, мисля, че тя сега, като се върне в България, ще я пее. Отваряме този архив и виждаме, че всичко това в момента, сякаш му е дошло сега времето. А някога толкова много песни имах, че те новите нямаше къде да влязат. Всичко беше заето вече. И всичките хитове. Да, шлагери. Да. И си казваме, тая не е чак такава. Не е времето. Или пък въобще не съм я харесала. Сега той от време на време, като ги покажа, пък ги засвира по малко по-различен начин. И си казвам, ето тази сега ще дадем на тази аз ще изпея. Тази е моята, тази е на оня. И така, и раздаваме. Но той просто чака аз да съм тази, която около него да му каже, айде добре, дай, това има как да стане. И тогава вече той се стяга И по поръчка най-вече. А по последната поръчка ми е сега от Веселин Маринов. Той поиска от мен. Това е песента, която чухме на концерта. Да, която той... Да, на концерта, която изпълни. Той деско харесва, да. Така се казва. Да. Чухме на концерта, и накрая си има в плантата, в текста е много ясно казано. И
Той го изигра добре. Много хубаво пее тази песен. И просто който първият път, когато на неговия концерт, това беше преди 2 години, струва ми се, или повече. Повече. Седяхме Мишо Белчев и аз на него. И той ни беше поканил в оркестрината долу, пак първа зала. И Мишо така ме ръга, като чуда, ако съм луд тази песен, и плантата, където е много силно вече, и той похвали ме. И малко след това обаче вече завършва шоуто на Веско, тръгва си публиката и последната песен пък е по текст на Мишо Белчев. Тя е "За те, България", обещана. Да, знаем. И той така ме гледа и викам: Евала, брат. Когато нещо е хубаво, хората трябва да си го казват, особено колегите. Много си се радваме един на друг. Това беше, може би, част от на вашия концерт. Това беше хубаво. Това чувство, което вие имахте един към друг, всичките колеги. Там беше Васил Найденов, там беше Орлин Горанов, Тони Димитрова, Веско, братя Аргирови, просто Десислава, вашата племенница. Нелина. Още колко искаха такава да любов, дойдат. Просто имаше между вас, се виждаше тази любов. И то не е такова престорено. Ето това е. Ами аз и Разигор, може би сме такива хора. Първо, ние наистина се подаряваме, т.е. неговите песни сега, дори аз да съм ги изпяла, ако аз при мен някакси не са получили някаква популярност, която аз бих искала, решавам, че може би някой друг ще ги популяризира повече. Така става с Кичка. Тя много неща направи отново и много, много добре, много популярни стават и в нейно изпълнение. Но това е най-хубавото нещо. Аз дори мисля, че го казах, виждайки колегите си. Това е нещото, което трябва да показваме, ама не само лицемерно, не само просто е така да го покажем, защото това се изисква, нали? Макар че и това е редно. Понякога, както и в семейството, не всичко трябва да излиза извън семейството. Някои неща просто трябва да останат, за да се запази достоинството и така наречения бон-тон. Но по принцип е много хубаво да има по-малко дрязги, защото просто това е изкуство и когато си човек, който трябва да възпитава другите, не можеш да правиш това, което не искаш да става. И в този смисъл ние сме хората, които трябва да покажем уважение едни към други най-напред, макар че винаги една градивна конкуренция не означава омраза и завист. Нали? Това е градивна конкуренция и ти действително казваш: искам да го достигна този, искам като него да пея, искам такава песен да получа. Това вече е другото. То не е завист, не е това неприятното чувство. Обаче за мен, когато хората се уважават и показват това пред публиката, която ни обича, е най-хубавото нещо. Да, вие пътувате и с Евгений Боянов с тази Обичи песен. Да, пак с колеги. Да. Там е по-лесно, защото в един общ сборен концерт, като пееш 3 песни и другите поемат още по 3, така, за нас е по-лесно. Макар че сега усетих в този концерт, че 3 песни са недостатъчни да се докажеш. Трябва да изградиш много повече неща, да изпееш, за да те разберат хората, можеш ли, не можеш ли, какво можеш. А в 3 песни трябва много добре да те познават и репертуарът ти, за да някакси да те харесат веднага. Но пък иначе е много весело с колеги. И особено след концерта толкова е приятно. Това не означава, че се напиваме. Не, никой от нас не е. Не, но има едно такова. Почти сме като пияни от радост, че сме заедно, защото нашата професия е самотна. Да, както и да ви изглежда. Ние най-често сме с Развигор заедно. Пътуваме, стигаме до залата, там виждаме едни хора, с които за малко сме. Те са симпатични. Всичко е наред с публиката, виждаме какъв е хотела, виждаме залата как изглежда, виждаме гримьорната, виждаме ресторанта и колата и тръгваме за друг град. И няма около нас колеги, ние сме сами.
Тоест, затова казвам, че е самотна професията ни. И когато се съберем на едно такова сборно турне, е голяма веселба. Особено близнаците, двамата брати, те са просто, сега, само като се сетя и почвам да се смея. За братя Агирови ли говорим? Ужасно смешни, забавни хора, но такива, толкова е весело. Има и други, разбира се, като тях. И Виктор. Виктор, но става въпрос за тези, с които сме пътували. Ама чакай, за ония стари времена, когато и ние бехме млади, концертите бяха организирани от концертна дирекция и свърши концерта, отиваме в ресторанта, хапваме, пиваме. Ма не и много. С нас групата обаче, колкото са 4 души музиканти и тя 5. 7 души имаме по някой път, между 5 и 7 души технически персонал, който непременно трябва да издържи концерта и ние ги държиме стегнато да не си отпускат алкохола. Обаче свършва всичкото и идва ред на вечерата. Ние си отиваме, лягаме каталясали, те продължават до сутринта. Не до сутринта, до изгър слънце. И до следващия концерт, може да се каже. Не. И преди това какво се говори в градчето, в което сме. Да. Мими Иванова се напила и повърнала в асансьора. И това се носи в града официално. Аз въобще не пия. Тя Мими се спи. Не, но много, в този смисъл, случва се да разделяме с някои от тези хора, защото, ето пак отново във връзка с това, как трябва да се възпитават тези, които т.е. да покажеш това, което трябва те да видят от теб, а не да направиш нещо, което не е редно. И опитвала съм се от всички да изисквам от себе си най-много. И сме се разделили с хора, които са били много добри в работата си, но просто в този момент не са издържали на други неща. Но както и да е. То си иска някакъв режим и дисциплина за такова темпо. Да, и отговорност. Да. А пък ти като изпълнител, предполагам, още повече и гласа пазиш. При певците много голяма дисциплина. Аз поне, може би това, че не се научих да пуша. Като бях ученичка в музикалната гимназия и бях вече без родителския надзор, някъде още в 8 клас, в Пловдив, съвсем сама. Нито мама, нито тате, няма кой да ме наблюдава. Изведнъж почна една много странна свобода и около мен някакви хора казаха: хайде, тук се събираме тая вечер, там друга вечер. И една вечер ме напиха с... Аз не пия. Как се казва това? Облак. Мента, мастика и още не знам какво. И сега с компания, нали? То, между другото, това е най-опасно, за да се впишеш в компанията и да не те изолират и ти правиш това, което всички останали правят. Аз въобще не пия и така се отрязах, че 3 дни не можех да стана от леглото и там просто се наложи много да ми помагат да се справя. И от тогава първо аз мастика, само миризмата на мастика ме кара ментата до някъде успявам да я понеса, но ето това е нещо, което трябва да преминеш може би през него и също с пушенето. Знам, около мене пушиха и аз съм се опитвала с Христо Кедиков на тепетата, как аз успях половин цигара. Не, даже и това. 1-2 пъти дръпнах и мислех, че ще умра. Просто всичко ми изгоря, замирисах на лошо, на изгоряло, на гадно и си казах: не, до тук съм аз. Тоест, не знам, това, че аз съм толкова скучна в това отношение, по някакъв начин не знам дали е добро, дали съм... явно съм имала късмета да не правя някои неща, които обикновено се правят. Тази чистота на гласа, която имаш. Да, аз и до този момент да се старая, много внимавам, наистина. Но тази професия никак не е лесна и на моите деца в школата, понякога, когато са по-големи, им казвам, никак не е лесно. То много е лъскаво. Най-напред изглежда много лъскаво. Много лъскаво и ти с тия туалети си като радостно, щастливо, аплодисменти, възторг. Обаче какво изисква това? Какъв труд, какъв взор, какви лишения? Това вече е обратната страна на медала и трябва да го знаят, Ами аз не можах да си видя детето, когато беше някъде на 3-4 месеца, дадохме на сестра ми и зет ми да я гледат. Просто нямаше. Ние пътуваме.
Няма как. Не можеш да го гледаш това дете, а с нас има група, която трябва да се хранят хората. И така, това са едни неща, които от много неща трябва да се лишиш. Не виждаш близките си често. Аз минавах през Хисар като ракета. За 2-3 часа на път за някъде си бързам. Но това е. И въпреки всичко заслужава си. Да. Безспорно. А ние сме пък най-щастливи, вашите почитатели, че имаме такава музика. Да, тази музика. Да, хубава е. Мисля, че музиката на 70-те и 80-те години като че ли е най-такава, според мен и според много хора, които чувам, най-стойностната и мисля, че и в световен мащаб, че тогава са най-свестните групи балади. И текстовете някак Текстовете, да, смислени, да. Да, така, да не изглежда нескромно, но поне аз съм фен на този вид музика и мисля, че и сега се опитвам, слушам, има много хубави песни от младите изпълнители. Има въпроси от зрители. Един от тях е точно това. Кои изпълнители харесвате от младите изпълнители? Аз исках да прочета въпросите. Дали имате от младите изпълнители любими? Току-що не бих казала, че тя е от най-младите. Смисъл, много е млада, но не е от най-младите. Току-що слушах Мария Илиева. Просто изключителна певица. Изключителни песни. Ето такива песни и по мое време се пееха. Много съдържателна певица. Тя е самата композиторка, което вече допринася... И тя е добър педагог, ужасно. Да. И то много от малки ги. Да, много. Харесвам Мариана Попова, нейните песни харесвам. Но ето, аз пак харесвам песни, които са, бих казала, от моето време. Имат текстове, да. И не само, разбира се. Но има много съвременни певци, които... Защото често в колата съм на едно радио, което пуска българска музика. Просто не знам. Понякога се чудя какво харесват хората. Но всяко време с вкуса си. И пак ще кажа, сигурно моята баба някога, макар че ми е била баба, едва ли е казал колко хубаво пее моята внучка, какви песни пее. Това е въпрос от Ася Гачева и тя завършва въпроса си. Препоръки, съвети към тях. Към младите? Да, дали имат. На тези певици, които изредих, на Миро, на Михаела Маринова е, бих казала, негова ученичка повече. Няма какво да... Не бих им дал, няма как да им давам съвети. И още няколко от това поколение. Но не знам, защо винаги си мисля, че правейки хубави песни, ако не са на български, някакси не достигат до широката публика. Защото освен това, сега слушам много песни, понякога си мисля, чужд певец ли пее, българин ли е, не мога да различа. Тоест, сякаш ми се струва, че ако направят еклектика между нашия фолклор и някаква българска песен, би било в световен мащаб, може би ще има някакъв успех този продукт. Така ми се струва нещо оригинално, нещо идентично, което да разпознаеш певеца, а не да прилича на Кристина Агилера, на Селин Дион. Те вече съществуват. Те са там. Няма как да в обща маса и ти да направиш нещо, което вече го има. Не знам. Но дай Боже, какво препоръчвам? Дай Боже, не препоръчвам, а пожелавам за всички българи. В крайна сметка, каквото искат да изпеят, но да стане нещо световно известно и България да се прочуе. Тук присъства едно момиче тук. Да, ние сега ще я поканим, Дени. Просто исках само... Дени, ела при нас сега. Заповядай. Да говорим за вашата школа и за вашите ученици. Не, само аз да я питам. Айде сега. На колко конкурса си се явила с една моя песен? И как я кръстихме тая моя песен? Как я нарекохме ние? Шаренгердан. Ама силно го кажи. Я седни там при него да си говорите, хем мама да снима. Да те има, да не си в гръб. Седни там. Я да видим сега този Шаренгердан. Ами, с тази песен на много конкурси се явявах и на концерти също. На колко конкурси? Доста. Честно казвам, не им знам майката. Доста от случаите, когато съм пяла, хората започват да играят хоро. Песента е много хубава. Моя любима песен. И
Тя не е ли изпя Нелина? Нелина изпя тази песен. Да, Ето как се... Тя беше страхотна тази песен. Наистина, да. Но оригинала е много забавен, защото измислихме да бъде за момче и момиче. Просто спонтанно ни хрумна. Между другото да кажа за Дени. Това е една певица, която в конкурсите има, да кажем, първа, втора, трета, четвърта и пета група според възрастта на изпълнителите. Има във всяка група гран-при, нали? Първа, втора, трета награда. Гран-прито е върха на сладоледа. Да. И във всяка група има гран-прита. Обаче на всичките тези гран-прита има едно гран-при на гран-притата. Кажи на колко такива награди имаш ти? Ами, всичките ми гран-прита всъщност са 21, а пък гран-притата на гран-притата са към 5-6 някъде толкова. Да. Как изглеждат? Имат ли награда или са като грамоти? Има статуетка или купа. Защо не донесе тук да ги видим сега тези гран-прита? Браво на теб! Да, тя е много... Леле! Дени може да бъде и актриса. Тя не е само певица. Тя е някакъв много така по-широко спектърен талант има. Много е артистична, няма страх от публиката, което винаги може да се овладее. И пред царя е пяла и още не и пука, че апаратурата не е била както трябва. И така, много смела, което е много важно за такъв тип професия, да кажем. Защото ако се апаратурата така, винаги трябва да намериш начин. Ако хората са дошли, да се казва и капела ще пееш, но трябва да спасиш нещата. Ето, тя е такъв тип. Би ли пяла капела? Да. Може ли да ни запееш нещо? Добре. Примерно Шарен Гердан. Хайде! Добре. А не искаш ли другата, която е по-добре, която се избереш, но... Да кажем Шарен Гердан. Добре, хайде. Шарен Гердан, либеле, ще ли ми дадеш? Шарен Гердан, либеле, ще ли ми дадеш? Шарен Гердан, либеле, хитър капан, либеле, в него искаш лесно мене да хванеш. Шарен Гердан, либеле, хитър капан, либеле, в него искаш лесно мене да хванеш. Така. Браво! Тази песен имаме в по-друг вариант с още група зад нея, още един. Те бяха такива манички деца и в интернет има тази песничка, която изглеждаше съвсем детска, несериозна в тяхно изпълнение. Обаче едно момче, тя му пееше, той казва Шарен Гердан, либеле, мога да ти дам. Той предлага Гердан, тя вика, не, с такива неща няма да ме умаеш, защото вчера Иван ми подари цвете. Изнъж идва един Иван и почва да се подиграва на този, който баровец. Той Гердан, какво беше колан, накрая пари, а извъж Иван, който й дава цвете и сърцето си. И така, много има философия готена в текста на кого е. Моля? Как? На и така, и те тримата толкова бяха забавни, защото дечица да пеят подобни неща беше много, много хубаво, но пораснаха вече. Сега да, най-хубавото, то е хубаво, че растат, но за педагози е драма, защото тъкмо вече нещо сме направили, хоп, айде, вече няма ги, стават големи, заминават някъде и се почва от начало. Не винаги толкова успешно, защото не винаги децата са. Има някои като бисерчета. Те веднага проличават в общата маса. No. Момчето, което на пиано свиреше, е ваш ученик, той е останал при вас от вашата школа. Вие го представихте. Той вече е голям. Той си има студио. Да, но е бил при вас във вашата школа, като дете. И е останал при вас, което е много мило. Вие си задържате. Имаше в залата. Аз не знаех дори. Имаше мои ученички, които дошли са без те. Вече някои са женени. Пристигнаха и ми се обадиха след това. Да, ние сме хора, които много си ценим отношенията с децата. Защото много отдавна сме подкарали тая от преди 2000-та година. Преди 2000-та и още. И скоро дойде не един път, а няколко пъти, няколко души идват. Госпожо Иванова, защото тя ги води сега.
може ли да прослушате моята внучка? Да. И ще ви прослушаме. Ама вие сте прослушвали, вие спомните коя е тя. Ами тя беше в първите години, когато вие го основате. Да, както и да е. Много деца са минали и много... Не всички могат да запомнят вече. То като учителите, нали, като на улицата се срещат с деца, не всеки може да запомниш. Има ярки, които така остават много дълбоко в съзнанието и с които продължаваме да работим. Но има такива минали и ми е много мило, когато те ми кажат, водят, дъщеря си или внучи някакво, те рано се оженили. И може ли него да го запишете? Може ли? Как да не може? Разбира се. Да. Карина, заповядай. От 119 училище от Кръжока по журналистика имаме представител, която иска да ви зададе въпроси. Също ще се опитаме да зададем въпросите и на зрителите. Да, имам въпрос. Кое е основното нещо, което никога не бихте допуснали във вашата музика, независимо от времето или модата? Ами, това е хубав въпрос. Да, това е хубав въпрос. Не бих допуснала да се срамувам от някакъв текст. Защото, аз майче говорих преди това. Много ми се иска да срещам хора като мен, моите деца да бъдат такива. Тоест, има един език, на който не бих не само говорила, камо ли пък да пея. Това е първо, това ми идва на ума. Какво друго? Не знам. Понякога ние певците не преценяваме кое би било още в първи момент да се хареса на публиката и си мислим, ние малко по-музикантски си мислим, тази песен сега ще разбия, нали, като я пусна. А то се оказва една песен, на която ти не обръщаш внимание и знаеш, тя става... Веднага я прегръщат хората. Тоест, не винаги можем да преценим. Ние имаме малко по-различен критерий, като че ли, за това, което искаме хората да чуят. Това не е съвсем във връзка с въпроса, но аз мисля, че отговорих, нали? Но във връзка с това, второто, което казвам е Вълкът и седемте козлета, която сигурно много хора знаят, може би най-много знаят от нашия репертуар. Така как се прави продукция за плоча, нали, трябва да се има 10 песни, да кажем, примерно. Както сега в тези дискове, 10-12 песни може да влязат, нали, издава се такава продукция. И 7-8 песни са, ти си ги мислил, те вече страхотно изчисляване от това. Ще бъде върха, това като го пуснем, страхотно. Обаче остават още 2 или 4, някакъв пълнеж ги наричаме. Между другото, и те в последния момент, като така, набързо нещо се прави, съшито, така беше и Вълкът и седемте козлета. Изведнъж тази песен. Тоест, никога ние няма как да преценим кое или Господ ще драсне чертичка и ще каже, ето това ще стане. Аз много вярвам в това, че не е само, има някаква Божия намеса, има нещо, може би си го правил с друга енергия, не знам каква е причината. Ако знаехме как се правят хитове, всеки ден щяхме да ги правим. Дефиницията, ако я знаехме. Но да, ето това е песента, която е пример, че ние сложихме съвсем за децата. Някаква песен за децата е така да има, защото на нашите концерти имаше 3 поколения. Родителите, техните родители и някакви дечица щапукаха там отпред и те пееха и Разигор каза, яй за тях нещо да направим някаква песен и ето тая песен. И тя се оказа, ето и до този момент, кога е направена тази песен. Но да, не бих допуснала в днешно време в репертуара си нещо, което да прилича на тези текстове, които не искам да слушам. Защо спират песента ти да не звучи по радията? Коя година става? 80 не, 70. 70 и коя година? 6-та някъде. Те бяха само 2 радиа в България. Да. Христо Боди. Да, аз как го казах. Ама то за това ставаха, може би това е причината да станат хитове, защото хората нямаха. Сега много информация, много радиа, много телевизии. И какво става с тази песен? Защо я забраниха? Защото тогава периодически социалистическото, в кавички, Дигаха цените. От време на време вдигаха цените. Правиха... Да, защото
дълго време, 6 месеца, в разстояние, това до декември. От май до декември вестниците, работническо дело и пишеше си. Поради кишата, сушата, наводнението, не знам още какво има. Вдига се цените. Трябва да вдигнем цените. В интерес на истината ставаше рядко. Но ставаше. Да. Съответно, много се дебнеше. Повечето цивилни, но и униформени някои хора, които наблюдаваха как ще реагират хората, когато видят или когато някой на улицата каже нещо такова. И имаше един денонощен магазин до съдебната палата на ъгъла, така. И там, значи, не знам кой ден беше. Вечерта, преди на другия ден да излезе това, че вече цените са не са толкова, ми се вдигат. Затулитаха това всичко с вестници. Крият витрини. Отвънка чакаха, заключен е магазина, вътре персонала сменяше цените от витрината, а вънка чакаха нетърпеливите, тия дет не са си допили и дояли. Денонощен, единствен. Денонощен магазин. Няма втори магазин в България, денонощен. Единствен. И съответно една милиционерска кола и още. Пази да не станат някакви проблеми. Цивилни хора, които наблюдаваха и слушаха как се коментира това, че в един момент се махат тия вестници, които покриваха витрините и хората още не смеха. Първо гледат цените и тогава ще влезат вътре на касата. И видяха, особено алкохола беше бая така подигнат, което въобще действаше малко как се казва? Недоволни хората, особено... И в един момент чува се един много пиян човек, който така се фаща и вика, гледа цените, от глад умирам. И веднага идва милиционер. Някой човек там, който стои. И каза, какви ги говориш ти? И аз не говорим, и аз пеем. Кой ти каза, че ти пееш, бе? Какво пееш? Пеем тая песен. Коя тая песен? Тая песен съм я чул от радиото. От кое радио? По нашото радио. Нема такива работи. Как може така да... Никакви такива. Повече... Сега ще те водим и при началника. Чакай. Айде да се фанеме на бас. Ако на началника каже, потвърди, че ти си прав и че тази песен не си я чул от радиото, а си я чул от радиото. Да, те пускаме. Тя може да се пуска. Но иначе ти изгаряш. Айде шефе да ходим. Отиват при дежурния офицер, капитана, и разказват му случай и той вика, чакайте, ние ще ви уредиме. Аз имам един колега, който пази на нощната смяна охрана на радио София, националното радио. И там горе има пък цяла нощ има един етаж в радиото, които слушат всичките западни станции, такива, кой какво, и преводачи. И на другия ден излиза и бюлетин такъв. Даже имаше такъв специален бюлетин, който е само за определени хора. И точно отиват при човека. Така и така. Добре, ето, аз дига телефона. Пешо, ти нали си пък охрана долу? Звънни горе на 6-ти етаж, дето слушат, и да проверят в фонотеката, имат ли такава песен. Веднага се отговаря. Такава песен няма. Как да се казва песента? Песента сега за Аутлото мир. Такова нещо няма. Но точно това, което вие го казвате, че всъщност само... Го има в една песен, която е Вълкицата козлета на Развигор Попов. Да, и го пеем Ими Иванова. И всички ти работи, тя ги стърси и го пускат то човек да пожива по-здраво. Той е вече невинен. Реабилитиран. Обаче на другата сутрин и събират всичките редактори и извънредни, които са на смяна били, и
И спира песента, за дълго време я спира. Шефа на Националното радио, той казва: тая песен, повече да не съм чул, някой да я чул, пуснат в някоя рубрика. Няма. За време разбрахме и почнаха да я пускат всъщност песента, така че това трябва някъде, може би, 5-6 месеца. Но и ние и през това минахме. Такива бяха. Защо сте накарали да си смениш името? Попов. Защото дядо ми е поп и прадедо е поп. И фамилията ни се води в нашото село Ресилово Попови, поповския урод. Така ние на диалект. И Попско чедо. трябва да стана на 16 години, когато ме викат в районното: ето, ти вече имаш паспорт, ти вече е пълно ценен гражданин. Добре. И един капитан, такъв много сериозен, вика: слушай сега, аз ти виждам тук досието, къде пише Развигор Петров Попов. Какво е това Попов, бе? И викам: Попов ми е фамилията на дедото. На деда ми фамилията. Добре, ама какъв е този поп? Не знаеш ли какво е казал Ленин? Че религията е опиум за народа. Че ти не трябва въобще да се занимаваш с попова и с тия работи. Ами чай да викам, това е дядо ми, той ме друсил така като дед. Тук ми е пял песнички. Няма такива работи. Ти не можеш да се казваш Попов. Ти си млад човек, ти сега излизаш, ето, дипломата ти е много добра. Успехът ти е такъв. Дай ще направя друго, изкарвам ти нов паспорт, Развигор Петров Стойно. Как се казва това? И те прекръстиха на Поп Стойне. Те са малко македонци. Стойне. Поп Стойне. Развигор Петров Стойнов. Това е. И така си се водех и в казармата като войник, и като постъпих в музикалната академия, първата ми студентска книжка е на Стойнов, после аз водих в съда молба, подадох, вече разрешиха, който иска да си смени. Да съм си сменил фамилия. И си върна фамилията. Какво друго искаш да ги питаш? Питай, сега сте паднали. Интересно ми е, вие каква музика слушате и може ли се каже, че се сменя през годините от самото начало до сега? Дали слушате... Дали вкуса ми е пак да слушам... Да, дали е същи, примерно, death metal. Аз искам или не искам, трябва да слушам много музика, но само по този повод слушам, или ако съм в колата си слушам радио. Иначе най-често слушам новини. Просто вече толкова... А иначе на въпроса слушам музика, защото ето такива като нея, малки деца, просто трябва да се информирам. Казват: госпожо, тази песен искам да я учета неща. Хоп, отварям, вадя текст, слушам мелодията, слушам всичко, каквото ми е нужно за работа. За съжаление, вече все по-малко време имам да слушам. Просто е така сама за себе си да слушам някаква музика. Много ми е интересно едно предаване, може би не трябва да го цитирам сега в момента, където различни хора показват техните любими 10 песни. Много ми е интересно, защото покрай тях научавам и виждам някои неща, сверявам си часовника, дали аз съм имала такъв вкус и дали все още го имам. Но, както казах преди малко в разговора, моята любима музика е на 70-те и 80-те години. Това е нещо, което с удоволствие ще слушам винаги. Хубава музика. Може пак да кажа, че нямам т.е. харесвам всяка хубава музика, във всякакъв стил и жанр. Класика харесвам. Т.е. не всичко, но имам си неща, които много харесвам. Много харесвам някои неща в народната музика. За мен тя е началото на всичко. И много уважавам певици, които пеят народна музика и, стъпвайки на тая народна музика, правят нещо в други стилови, както Десислава, например, прави. Харесвам им поп-фолк. Тоест, не всичко. Харесвам гласовете на тези певци и някои песни. Много са дълбоки, много смислени. Тоест, всичко, което е хубаво. Никога не казвам: това въобще не го слушам. Няма такова нещо. Харесвам всичко, което е хубаво. Според мен.
Да прочета пак от зрители. Бойко Бонев казва: искам да им пожелая здраве, щастие и още много все така прекрасни песни и вълнуващи концерти. Това мисля, че е достатъчно. Всеки въпрос е излишен. Пред таланта и творчеството им те са легенди. Бойко е един човек, когото аз опознах от залата в НДК. Той винаги още в самото начало, като изляза и той става и почва да пее заедно с мен. И е такова вдъхновяващо неговото присъствие там в залата. И след това започнах да... Той ми написа нещо в интернет и сега вече се познаваме малко. Не бих казала, че въобще не сме сядали някъде да си говорим, но често го следя какво пише в много смислени хубави неща пише. Много съм щастлива от неговото приятелство и какво да кажа, просто дай Боже да има повече такива млади хора, които да харесват и нашата музика. Познавате си публиката, това е страхотно. Да, той не може да не го познаваш. Някога в интернет, хора, аз съм човек, който никога няма да обида някого без да ме е предизвикала. Дори когато ме предизвика, пак така нека си ще си затрая, ще гледам максимално да си трая. Но една такава, и това много често го казвам напоследък, е дано стигне до ушите и до съзнанието на тези хора, които го правят. Наричам го непредизвикана агресия. Нищо не си му направил на този човек. Просто си, примерно, някаква рокля, която на него не му харесва. И пише, и около него се натрупва едно кълбо от пишещи също. Как може с тая рокля? Ама, какво е това нещо? Сега има нещо, което не трябва да се месиш в какво иска един човек, как да излезе. Може би не е имал възможност да има пари, да кажем, да си купи някаква... А то никога не може да... Една снимка е хубава, друга не е. Сменила съм си лицето. Как мога да го сменя, не знам. Сега ще имам, между другото, скоро ще имам едно телевизионно предаване, в което ще ми проверяват имам ли шевове на лицето. Някакви такива неща. Толкова ли хората не могат да разберат, че когато си артист и ползват се филтри. Аз не знам, на моя телефон мога само... Той е много модерен телефон, но аз не знам, нямам тези програми и приложения. Аз мога само цвета да засиля и много добре го правя и то става по-светличко такова. Но има хора, които, вадейки една снимка, правят едни филтри, понякога малко в повече, но аз не мога... Те си ги постват, те си ги пращат там. И защо аз изглеждам и аз самата не мога да се позная. Но не съм аз. Аз съм човек, който не, че не бих направила да си сменя лицето някой ден, но много ме е страх. Не обичам болки, не обичам тези издевателства и месеци наред да съм бинтована, не знам, поне така ми казва, че изглежда. Но дори и това да направя, или някой да го направи, в крайна сметка той е избор на този човек. Артистите имат право, те се превъплъщават. Това не може да им забраните и не може да ги коментирате така жестоко и безогледно и въобще това, което казах, оставете ги хората на мира. Просто всеки може би трябва да погледне себе си и изхождайки от това какво иска на него да не му се случи, да прави така, че да не засяга другите без да е виновен той, да не ги обижда излишно. Но явно това е невъзможно. Това е някаква световна тенденция. Аз мисля, че тези хора, които понякога пишат такива неща и без да искат да обиждат, защото при мен много бързо някой ми пробива аурата. Аз съм много чувствителна. Както казах, винаги съм се старала да се харесам, а какво ли не правя и какво ли не давам от себе си. Обаче все ще се намери някой нещо да каже, което ако има 10 хвалби и една да е така, между другото нещо, а цял ден ще мисля, ще се потя, ще вика, какво направих на този човек сега? Защо го казва това нещо? Тоест, пробиваме аурата, което не е окей. Трябва да съм по-уверена, но не съм. И за това си мисля, не наранявайте излишно хората, защото то просто не е нужно. Ако дойдете около мен и ме опознаете, ще разберете, че просто аз съм добър човек и обичам хората да са добри с мен. То всъщност новото време това направи, че всеки може да каже на всеки всичко. Да, но аз не го виждам. Той го казва, защото не ме познава и аз не го познавам. Но не е хубаво. Просто
Не мисля, че това е добре, просто само за да се направят на интересни някои хора. Не е както и да е. Сигурно. Репетират ли се така? Има някаква причина да се излива този негативизъм? Да, вероятно, но не знам. Не е. Какво мислиш? Защо така се излива тази лошотия в интернет? Това е фейк. Мен е, защото хората не стоят зад думите си. Имаш един профил, никой няма да ти го каже в реалния живот. Имаш анонимност, чувстват се сигурни, защото... Аз мисля, че въпрос на комплекси. Някакви. Просто да се направиш на интересен. Избиваш си агресията така. Да знаеш, че няма последствия от действията ти. Да. Никой няма. Но не е хубаво, защото той е непредизвикано. Ти нищо не си направил. Ти просто си... Даже и това да облечеш една рокля, която на него не му харесва, на друг му харесва. Но това е... Защо трябва да занимаваш толкова много хората? Коментирай го, ако нещо ти е направи. Пеенето, песните, нещо. Но и там има нещо, което... стари песни са. Ма как така ще са стари? То просто, че той не е чул другите. Напротив, всеки от нас... много нови песни. Ма точно, това казваме. Такива някакви много... И сега, ето, това е слабост в момента, което показвам, защото в крайна сметка би трябвало да не ми пука, но ми пука. Защото искам всички хора да стоят за думите си, както казахте, и да, когато кажат нещо, то да е някакси аргументирано, да знаеш защо го казваш на този човек, който просто той се старае и какъв си ти, когато... Дали си пък чак толкова съвършен? Да, не знам. А и творците, всичките сте много раними. То просто няма как... Не, ако не им пука. Такива предеца си, слава Богу. Не, има такива като мен, дето цял ден сега ще мислят какво съм му направила на този човек, ама май ще започнах и аз да... Това е световна тенденция. Не, аз го казвам така, между другото, защото не се чувствам виновна за нито едно от тези неща. Между другото, мога да кажа, че за мен чак толкова много няма така наречения фейк. Но съвсем малко да има, това пак отново ме събаря и се старая напоследък просто да изчиствам тая слабост, защото не е хубава. От книгата разбрах, че сте били в една група с Емил Димитров. Той беше в моята група. Да. Той е бил в твоята група, точно така. Когато аз започнах консерваторията, нощно време свирих в бар Астория. Но там се свиреше до 4 часа. Ляна Антонова беше певицата и мъжей там беше басист. Обаче, мен ми дойде назор голям, защото 8 часа ми повече лекциите и няма да ми заверят семестър и трябва да повтарям годината в консерваторията. А хич не ми се повтаря годината. Искам да си завърша. И ходих след 4 часа, поспа 2 часа и айде пак. И това е един месец, 2-3 и много ми мъчно ми беше за Лиана, за Жоро, с които съм работил, обаче не се издържаш. И както си една вечер си, какво беше, нещо от Грик, свирах, играх балет, там програмата на бара и в един момент гледам, влизат двама, един по-представителен възрастен мъж и до него едно момче има много красиво така и сядат до вратата една масничка имаше и слушат, цяла вечер слушат. Свършихме, вече наближава 4 часа. Те ме викат при тях. Единия се представя за Васил Андреев, той беше автор на текстовете му, актьор от Младежкия театър. И другия казва, аз съм също, аз колега, свира акордеон, той беше акордеонист. Но тук имах една група, с която работихме и почнахме концерти. Правиха такъв концерт за всеки го по нещо, се казва. Народна, фолклорна, оперетна, фокуси малко, на най-различни такива. По това време такива програми. Такива концерти, народна певица, сборни. да, много интересно. Да, за всеки го по нещо. Обаче и имах квартет, който акомпанираше на певците, които ще имат. Звездите, тези естрадните певци бяха звездите в такава програма. Но, за съжаление,
за разболяни се пианиста и си търсиме нов пианист. Трябва някакъв нов пианист да дойде, за на бърза ръка да склоним репертуара, защото обявили сме концерти, пък няма да може да правим турне. И аз така започнах с тях да си работя с Емил. И в интернет върви едно видео от Москва, в студиото на Московската телевизия по 64-та година, видях аз годината, където Разигора на пияното и Емил пее Арлекино и акомпанират... Анчо това. И звездата беше Мария Косева, тя беше голямата звезда. И наистина пееше страхотно. Но за съжаление тя напусна бранша, роди син на Никола Засажов, съпругата и актьора, и тя реши да си гледа сина и да не се занимава повече с музика. За съжаление, защото тя беше на нивото на най-добрите ни изпълнители. Но както и да е така. Започнах с него да работя, поработихме малко и дойде един момент, когато те трябваше непрекъснато с Емо, с Емил да пътуват зад граница. И на мен пак ми натежа това наследването и започнаха сега да търсят. Аз поех ангажимента да им търся мой заместник. И чудих се, питам онзи музиканти, добри, познавам ги, свирили сме заедно на танцови забави заедно. И накрая намерих един прекрасен музикант, Иван Пеев, се казваше Ванко Пеев, който ме замести. И той продължи да работи с квартет мелоди, така се казва. Да, квартет мелоди. И така. И той не е взимал завършен надвис. Всъщност аз даже не знаех, че е учил в надвис. Кой? Емил Димитров. Не, неговото е друго. Той е прият, ама с много скок нагоре, висок. Много висок. Единствен, на най-добрия от целия курс, които са се явявали последните няколко години, такова чудо, защото той и външно много красив и много артистичен. И какво? След като всичкото това, нали, го има, той отденъж решава. Ние тогава много се сърдахме на Васил Андреев, който му викаше: какво бе, ще завършиш 4 години, Витис. Ще те пратят в някакъв смоленски театър. По разпределение. И там няма да можеш... И може би е бил прав, защото Емил стана като певец, той си е вече ето това, което е Емил. Кой знае? И какво? И никакъв не... Това няма... Там няма да мръднеш. Може би е бил прав. Защото Емил е това звезда точно с пеене. Той, както пее, си е актьор. Той толкова сила има в изпълнението. Той просто актьорски го представя всичко, което е много силен. 3 години работих и в момента, в който аз седна на пианото и той подкара тази песен Арлекино и на финала на Арлекиното върви паручката на снега и шепичката Пепел. Да. Това е неговия... И музикантите плачат. Всички, да. Музикантите, дето... Много силен. Ама всека вечер слушаме по 100 пъти и пак... Много силно присъствие. Много силно беше. Вашата дъщеря е женена от Ямайка, да. Нашия зет е от Ямайка. Кристофър. И живее в Германия. В момента е в Берлин, да. Ама те бяха току-що, смисъл без него, бяха на моя концерт. Внучката ми. Бяха, супер. Да, и дъщеря ми бяха и си заминаха. Внучката ми е на 6 години. Много тя за пръв път ме вижда на сцена, в такава обстановка и през цялото време: "Баби, браво!" И в това време някой друг казал от съседните там хора: "Браво, мимите! Това е моята баба!" Това не е Мими. Аз мога да й кажа само браво. Много е сладка. Чуждите мъже с какво се различават от българските мъже? Тя защо избра не българин? Така да го кажем. Да не го казваме точно мъжа от Ямайка, с какво се отличава. Няма представа, за мен до сега е някакво много неизяснено такова нещо. Тя добре, че не ми каза предварително и затова не ми е казала, защото щях да бъда... Не съм расист. Така си мислих поне. Не знам. Но когато ми каза, щях да получа удар. След 1 месец, след като се беше оженила.
даже. Защото знаеше, че не знам по какво се различават. Не знам, но ако хората трябва да знаят, че винаги трябва да застават за децата си, каквото и да направят, ако ще да е против техните представи, макар че ако се обичат и имат това прекрасно дете, защо да съм против? Но да, против съм, защото против съм, защото той не обича този климат в Европа. За него това е най-противното място, Берлин. То какво му... как живеят в Берлин? Пък айде да как живеят. Да, това казвам. Просто има някои неща, които след време със сигурност нещо се пропуква. Знам ли? Дано не е. Но така, не е лесно за него. Горкия той. Имам чувство, че винаги трябва да ходи с юрган за вид. Толкова му е студено постоянно. Даже той лятото е такова Берлин малко странно. Макар че това лято е било дали по-топло от българското. Странни неща в климата. Но за него е много студено в Европа. Там те си ходят през цялото време е топличко, хубаво. Ходили ли сте в Ямайка? Развигор беше. Аз бях през това време в Индонезия и Австралия. Не можах. Точно в същия период. Си не разбрахме, не си стиковахме. Но Развигор беше миналото лято. Но Ямайка е рая на земята. Какво да кажем като за финал, да пожелаем нещо на зрителите? Да са здрави, нали знаете, да са здрави всички, ние да сме здрави, да сме добри, повече да мислим за хубавото, отколкото за лошото, повече да правим хубаво, отколкото лошо. Щампа, знам, това в момента звучи много такова вече казвано, но е истина. Истина, особено в такива моменти, когато всички харесваме тези празници, които ни обединяват, но след това почваме пак по същия начин да си правим не толкова хубави неща. Да сме добри, защото сигурна съм, че доброто, което правим, се връща. Колкото и да не вярват някои хора. Да обичаме всичко, което е около нас, да обичаме пролетта, която идва, да ни зарежда всичко, хората, които срещаме, да сме горди за това, че живеем в България, защото каквато и да е, тя, като я обичаме и като се грижим за нея и като се отнасяме с хубаво и я уважаваме, тя ще стане хубава и другите ще я уважават. Подаръци за нашите гости, деликатеси, без консерванти, отбора. Имаме малко шумка тук за... Да. Без консерванти. Имаме също подаръци, от бисето, която прави тези свещи, деликатесни свещи, не се ядат, само изглеждат, сякаш стават за ядене. Да, ето, сега са великденски, с зайчета. Заповядай. Благодарим много за това, че останахте до края с нас. От нас до тук в днешния епизод. Гледайте ни, последвайте ни в канала ни в YouTube, за да можете да получавате известия, когато качим ново видео. Чао от нас! Благодарим ви много, че бяхте с нас и отделихте това време. И ние благодарим. И до нови срещи! Нашия председател... Познавам го този председател. Благодаря за всичко. И аз на тебе. Чудесно си. И аз на тебе. Чудесно си. Благодарим.